Здравейте, приятели! Малко е тъмно, но докато приключа това, което имах да свърша, нещата напреднаха динамично. Реших да споделя тази вечер с вас някои съображения за общото между Скрипал, Бююк и нашия премиер, генерал-лейтенант доктор Бойко Методиев Борисов. Вчера или онзи ден, коментирайки скандала с за сега опита за убийство над руския разузнавач, вербован от МИ-6, в последствие арестуван, съден и осъден и през 2010 година разменен той с още трима негови колеги срещу 10 руски арестувани в Америка, обвинени в шпионаж, агенти. Борисов коментира последния много интересен начин казуса. Той каза, буквално цитирам изречението, или може би почти буквално, почти дословно, нещата не винаги са такива, каквито изглеждат на пръв поглед. С това той сякаш се противопостави на позицията на Тереза Мей, подкрепена от други лидери на страни от Европейския съюз, по отношение на това, че най-вероятно извършител на покушението срещу Скрипал и неговата дъщеря, при което пострада тежко и един британски полицай, е не друг, а руските служби, специални служби, под личното ръководство или по-скоро под личната така поръка, заповед, контрол на новоизбрания вече за пореден път премиер Владимир Путин. Дали тези думи са състоятелни? Моето твърдо така убеждение е, че тези думи са абсолютно несъстоятелни. И аз изразих това в един статус преди вчера, мисля, че го написах, или днес сутринта, вече не помня и не е и важно, в който казвам на практика, че Борисов иска от британците доказателства, но не иска такива доказателства от Ердоган, предавайки му, примерно, един от хората, които той му предаде почти буквално в чувал, Бююк, без абсолютно никакъв коментар. Тогава Борисов имаше почти аналогично поведение като сегашното. Той каза нещо в смисъл, че Бююк е един от 25-те хиляди предадени на Турция граждани. Тоест, нещата не са такива, каквито изглеждат. Нали, не става дума за някакво извънредно действие. Нали? България, българският премиер, по искане на Реджеп Ердоган, който, както знаем, след неуспешния опит за преврат срещу него, започна вълна от много тежка репресия срещу журналисти, срещу опозиция, срещу дисиденти и така нататък. Нали, Борисов ни казва, нещата не са такива, каквито изглеждат. Те са много по-различни, обикновени, няма проблем. Това е една рутинна дейност. Ние сме предали 25 000 души. Сега, тогава Борисов оправда своето действие, да го кажем така, с дежурното извинение, което, за съжаление, както много неща в България, беше проспано от много журналисти, които можеха веднага да го парират с неудобни въпроси. Той каза тогава, че аз, нали, правя това, грубо казано, разбира се, преразказвам думите му, защото се страхувам от това, че бежанска вълна Ердоган, нали, заплашил, че ще пусне, ще наводни Европа с бежанци. И Борисов продължава разсъждението, си казва и разбира се какво това означава. Нали, на практика, според Борисов, нали, това означава, че първия, който ще бъде, първата страна, която ще пострада, е България. Всички пляснаха с ръце, прегърнаха се и му повярваха. Въпреки че тези думи са също така несъстоятелни по много различни причини, основното от която е, че всъщност бежанската вълна в основната си огромна част не минава през България. Бежанската вълна през 2006 година има достатъчно, 2016 година, кризата, когато беше, има достатъчно данни за това. Е свързано основно с движението на бежанците през
Средиземноморието, като страните, които най-вече пострадаха по това време, бяха Италия, Гърция и Испания, защото от срещния бряг са страни като Либия, Тунис, Алжир, Марокко и Сирия. И други, разбира се, но това са и някои от страните. И оттам вече, разбира се, през Западните Балкани, Гърция, през Западните Балкани, но не основно през България в никакъв случай, бежанския поток тръгва към Западна Европа, като някои от страните, отново това е въпрос на абсолютно проверима статистика, пострадаха несравнимо много повече сравнено с България. В челото на страните, които пострадаха от бежанската вълна, са страни като Унгария, като Австрия, не мога да сета в момента трета да не излъжа коя, но все страни, западноевропейски страни, повечето от които, като за разлика от България, тези страни, по статистически данни, на 100 000 души имат между 1000 и 1800 бежанци. В България по това време бежанците бяха около 283, ако не греша по памет, на 100 000 души, което е напълно сравнимо с средностатистическото за Европейския съюз от 260 души на 100 000 души жители на страната. Тоест тогава Борисов с един абсолютно несъстоятелен аргумент, както и сега на практика, оправда своето от политическа гледна точка престъпно бездействие, не поиска никакви данни от Ердоган по отношение на искания тогава Бююк. В никакъв случай аз не съм адвокат, разбира се, но всички си спомняте какво се случи и как на практика почти, само да спръчем, излиза едно съобщение, че ми свършва батерията, което означава, че съвсем скоро ще прекъсне връзката. Не поискаха никакви данни, за разлика от Гърция, например, която категорично се противопостави на Ердоган и до ден днешен не е предала 8-те военни, които избягаха от Турция в Гърция с хеликоптер. Сега отново, при скандала с Скрипал, Борисов взема същата позиция, казвайки, а нещата не са такива, каквито изглеждат, те са вероятно малко по-различни. Тоест, най-вероятно, западноевропейските лидери, включително и Тереза Мей, най-вероятно те не са наясно, не са в час. Аз, като човек, който се занимава с много разследвания, ви казвам, че нещата, нали, не са такива. Дали Русия има интерес да убива Скрипал? Това е основният въпрос, основната опорна точка, нали, която в момента циркулира в публичното пространство. Ами след като той е един от четиримата, разменен срещу 10 души, и то след влязла в сила присъда, за това, че всъщност бил предавал данни на Великобритания, от 2010 година е разменен, след 2010 година той се връща в Великобритания и въпреки, че казва се, нали, в медиите, че той има така поддържа low profile, т.е. очевидно, поне според медийните данни, няма, как да го кажа, няма активна разузнавателска шпионска дейност, той всъщност по напълно проверими данни дава лекции за главно разузнавателно управление военното разузнаване ГРУ на Руската федерация. Тоест, смятате ли, че един човек, който е бил разменен с още 3 души срещу 10 други и който не спира да се занимава с това, което прави, макар и този път малко по-легално, поне според публични данни, не е, нека го кажем така, трън в задника на службите на Руската федерация. Аз съм твърдо убеден, че той е неудобен. Дали, разбира се, има нужда да бъде убит и какъв е смисъл от това да бъде убит? Лично моето убеждение е, че такива хора, предатели, както можем да съдим, нали, по думите, примерно на един друг шпионин руски, който потвърди прочее, гостувайки в предаването на Светослав Иванов по BTV, потвърди факта, че КГБ стои зад убийство на Георги Марков. Нали, той изрази съжаление, че няма непроследими химикали, иначе, нали, такива присъди биха били изпълнявани евентуално, без да остава следа. Тоест,
Лично аз смятам, че службите, в случая на Руската федерация, въпрос на чест е за тях дори, предателите да получат това, което заслужават още от времето на Берия, Сталин, през смерч шпионам, СМЕРШ, нали, това звено, което се занимава с убийство на предателите извън територията на Съветския съюз. Чак до ден днешен, момент само да мине една кола, чак до ден днешен, когато може би не са десетки, но достатъчно голямо количество бивши руски шпиони са, които застават срещу режима в Кремъл, без значение дали той е имперски, дали той е съветски или е постсъветски, какъвто е в момента, намират смъртта си по не много приятен, даже бих казал доста мъчителен начин, но и също така достатъчно зрелищен и публичен, за да бъде това наречено публична инквизиция, а именно с цел да, как да го кажем, да вземе страха на евентуалните бъдещи предатели. Тоест, отново, за пореден път, нашия премиер, генерал-лейтенант доктор Бойко Методиев Борисов, за една неевропейска позиция, за една недемократична позиция, опитвайки се да лавира в ситуацията, така че да се хареса на всички. Тоест, неговото разбиране за политика, да го кажем така, международна политика, успешна, това е да се разберем с всички, всеки да получи своето и той по възможност да е в състояние на стабилност, нека го кажем така. Но по този начин резултатите, които се постигат, очевидно не са най-добрите възможни. Така че това бяха моите съображения относно общото между Борисов, Скрипал и Бююк. Лека вечер, приятели! До скоро!